Днес ще сменям кружките по таблото на километража. Нужните инструменти са Torx отвъртки. Моят комплект е от 10 до 50. Гаечен ключ, десятка за откачване на акумулатора и нужните кружки. Започваме като махаме пластмасовите капачета около волана. Затова използваме Torx номер 15. Има два болта от двете страни на волана. Отвиваме ги и махаме пластмасите около волана. Ето, като отвиеме, долната част може да се махне. Също и виноградната. Следващата стъпка е да махнем airbag-а. За да стигнем до болтовете, първо трябва да сложим ключа, да отключим волана. Завъртаме на 90 градуса и от долната част на волана виждаме дупката за единия болт. Този болт се отвива с Torx 25. Отвиваме и двата болта. Отвили сме вече болтовете. Сега трябва да откачим тази оранжева букса от airbag-а с помощта на отвъртка или ръце. Слагаме airbag-а на страна с място, където възглавницата би трябвало да излезе навън горе за всеки случай. Вземем Torx T50 и отвиваме болта, който държи волана. Ако волана не излиза, не отвивайте болта напълно, а първо разколотете волана, докато той се освободи и тогава отвийте напълно болта. Сега е добър момент да маркирате положението на волана според шлиците. Така, вече сме махнали волана с Torx 20. Отвиваме тези три болта. Не позволявайте на това нещо, което прави контакта на airbag-а при завиване, да се върти. Трябва да го запазим в тази позиция. Така, вече сме махнали болтовете. Трябва да извадим този пръстен, но тук има едно пръстче, което отговаря за мигачите да се изключват. Просто надигаме малко пръстена и дигаме или го предържаме някакси пръстчето и вадим пръстена навън. Забелязах, че когато се натисне това пръстенче надолу, то понякога влиза вътре и няма нужда да го предържате и можете да изкарате този пръстен. А за да изкарате този пръстен, първо малко кабелите са къси, трябва да го освободите от подколоната. Има някаква букса и кабела е по-свободен и така ни се открива гледката към следващите три болта. Те са, мисля, че са T25. Забравях да спомена, аз използвам хартиено тиксо, за да залепя този ринг контактния, за да не се върти и по-лесно при сглобяване да не се чуди къде ми е проблема. Така, отвихме трите болта, те 25 бяха точно така и сега вадим и леко командните за фарове и за чистачки. Така, за да ги извадим поне при мен, трябва да махнах поне само дясната букса. Има едно пръстче, което се натиска и буксата излиза и вадим.
Така, за да махнем тази пластмаса около таблото, има два болта отдолу. Ето. Отвиваме ги с Т20 и има два горе, които са Т10. Отвиваме ги и махаме тази пластмасова част. Така, стигнахме до таблото, за да го махнем с Т20. Отново има един болт тук и двата черни болта тук. Отвиваме ги и полека изваждаме таблото. Така, за да извадите таблото, наклоняте го напреде. Вадите лявата част към вас и той излиза. Към моето има доста букси са включени. Ако искате, може да ги махнете и така да смените кружките или каквото ще правите. Аз няма да ги откачам, но направо така ще се подменя кружките. Забравя да ви кажа, че е хубаво да сложите върху кормилната колона една хавлийка или нещо, да не надаскате таблото и да внимавате като откачате буксите, понеже аз щупих една от щипките леко. И махнах всъщност буксите, защото трябваше да сменя една от тези двете кръжки, които бяха, кажи речи, скрити и не можех да ги достигна. Отвих една от изгорелите кружки, тази, която показва нивото на горивото. Просто хващате тези черните капачета и обратно на часовниката стрелка отвивате и издърпвате кружката. За да смените самата кружка и я издърпвате. Така, сложих новата кружка. Желателно е да не пипате с голи ръце новите кружки, каквито и те да са. Хубаво е с ръкавици или по някакъв начин, за да не зацапваме кружката. И я поставяме в гнездото и завъртаме, докато щракне. Как да видя къде се подменят кружките от дясната част на таблото, където е часовника. Има два болта тук, този тук и тук Т10, пак торкс. И можете да видите, отдолу има две кръжчици, три. Тази тук искам да ги видя в какво състояние са и може да ги подменя. От любопитство разглобих километража. Има два болта горе и един по средата. И доста щипки има, които са видни, се отмахат. И тази част от таблото излиза, ако искате да я почистите или да я боядисите за нещо, вие си преценявате. Процедурата по сглобяване е същата, само че в обратен ред. Внимавайте да не забравяте някой букса, която сме изключили, да я свържете, за да не ви се налага от начало наново да разглобявате нещо, за да го приберете, за да сложите пръстена. Първо, поне аз доколкото разбрах, натискате надолу. Като натискате малко щъркела от мърда, натискате щъркела надолу. Малко ми е сложно се на ръка. Ето. Натискате го надолу и леко навътре, натискате щъркела за ляв мигач и то се прибира вътре и спокойно можете да изкочи и можете да сложите това вътре. Така, нека видим резултата.
Преди време ми беше изгорела кръжката отляво, не я бях подменил. Сега мисля, че не я подмених. Тази горе не светеше, не я подмених и тази я смених. Тя не беше изгорела, но сега се вижда, че много по-силно свети. Добре.